Здравейте. Какво обичате? Един приятел ми препоръча магазина ви. Благодарете на приятеля си. Какво търсите, господине? Нещо малко. Може ли книжката ви? Да? Добре. Бичут. Чудесно място. Да, но се преместихме, за да живеем по-близо до сина си. Какво правите с книжката ми? Проверявам я в базата данни на ФБР. И какво и проверявате? Много неща. Дали сте осъждан, прояви на агресия, дали сте уволнен от армията, дали сте шофирал пиян през последните 5 години, дали сте издирван беглец. Беглец? Дали бягате от закона? Мислите ли, че мога да бягам? Да. Ще ви покажа малките пистолети. Имаме Зигзауер, Глок. Вие разбирате ли от оръжия? Не, защо? Тук има всичко. Начинаещите избират 22 калибър. Лек е с много малък откат. Мисля, че точно това ме посъветва и моят приятел. Със същия успех може да вземете и пневматичен. Не искам да ви пробутвам нещо по-скъпо, но срещу $500 отгоре може да вземете мощно оръжие. Това е 9 мм Glock 17. Глок? Немски е, нали? Близо сте, идва от Австрия. Това е най-популярното оръжие в полицията. Откатът е малък, ръката ви няма да пострада, но нападателят ще страда. Надявам се, че е лесно да се стреля. Да, много. Ще ви затрудни ли да ми напишете инструкциите към него? Разбира се, мога да ви покажа. Не, много мило, но по-добре ми го запишете. Напоследък доста забравям. Не сте единствен. Няма проблем. Добре, ще взема химикалка и ще ви запиша подробно всичко. Господин Гатман? Гутман, как разбрахте? Вчера вашият приятел се обади. Стаята ви вече е готова. Това е стая 125. Направо по коридора. Колко ви дължа? Всичко вече е платено, включително разходите. Приятелят ви помоли да ви извикам такси. Благодаря. Добре. Ало? Ало? Зев? Да? Макс е. Дадох инструкции на хотела. Добре ли си? Да, добре съм, Макс. Взели вече пистолет? Да. Хубаво. Знаеш какво да правиш. Главното е да се пазиш, нали? Разбира се, лека нощ, Макс. Лека нощ, Зев. Здравейте. Какво обичате? Един приятел ми препоръча магазина ви. Благодарете на приятеля си. Какво търсите, господине? Нещо малко. Може ли книжката ви? Да? Добре. Бичут. Чудесно място. Да, но се преместихме, за да живеем по-близо до сина си.
Какво правите с книжката ми? Проверявам я в базата данни на ФБР. И какво и проверявате? Много неща. Дали сте осъждан, прояви на агресия, дали сте уволнен от армията, дали сте шофирал пиян през последните 5 години, дали сте издирван беглец, Беглец? дали бягате от закона. Мислите ли, че мога да бягам? Да. Ще ви покажа малките пистолети. Имаме Зигзауер, Глок. Вие разбирате ли от оръжия? Не, защо? Тук има всичко. Начинаещите избират 22 калибър. Лек е с много малък откат. Мисля, че точно това ме посъветва и моят приятел. Със същия успех може да вземете и пневматичен. Не искам да ви пробутвам нещо по-скъпо, но срещу $500 отгоре може да вземете мощно оръжие. Това е 9 мм Glock 17. Глок? Немски е, нали? Близо сте, идва от Австрия. Това е най-популярното оръжие в полицията. Откатът е малък, ръката ви няма да пострада, но нападателят ще страда. Надявам се, че е лесно да се стреля. Да, много. Ще ви затрудни ли да ми напишете инструкциите към него? Разбира се, мога да ви покажа. Не, много мило, но по-добре ми го запишете. Напоследък доста забравям. Не сте единствен. Няма проблем. Добре, ще взема химикалка и ще ви запиша подробно всичко. Господин Гатман, Гутман, как разбрахте? вчера вашият приятел се обади. Стаята ви вече е готова. Това е стая 125. Направо по коридора. Колко ви дължа? Всичко вече е платено, включително разходите. Приятелят ви помоли да ви извикам такси. Благодаря. Добре. Ало? Ало, Зев, Да? Макс е. Дадох инструкции на хотела. Добре ли си? Да, добре съм, Макс. Взели вече пистолет? Да. Хубаво. Знаеш какво да правиш. Главното е да се пазиш, нали? Разбира се, лека нощ, Макс. Лека нощ, Зев.